Get ready with me, докато си говорим кои неща едва не ни отказаха да стартираме бизнеса си. Който до сега не е попадал на профила ни, с най-добрата ми приятелка направихме първите перманентни гривни в България, които са комплекти тип do it yourself. Буквално в комплекта имате всичко нужно, за да може да поставите гривните си сами в домашни условия или където решите. Естествено, първоначалната ни идея не беше да го направим като комплект, ами да наемем помещение, както и да си вземем машина за запояване. Но, за съжаление, тези неща се оказаха доста скъпи спрямо капитала, с който разполагахме и средствата, които можехме да вложим на този етап. И именно заради това беше алтернативният вариант. Трябваха ни сигурно няколко месеца, за да можем да намерим всичко, което ни беше необходимо, като закупчалката беше най-трудното нещо да се измисли, да се намери производител, доставчик и така нататък. Но няколко месеца по-късно успяхме да сглобим целия си комплект, който буквално се сглобяваше част по част. Освен закупчалката, беше много трудно да намерим български производител за кутиите ни, което продължава да бъде проблем, защото производителят, който ползваме в момента, спира да произвежда тези кутии. Честно казано, много е трудно да си малък бизнес в България, може би и като цяло. Ти все още не си изградил работеща система за теб и съответно се налага да си разпръснат абсолютно навсякъде, тъй като ние двете с нея все още учим, ходим на работа и отделно се занимаваме и с гривните. Това е едно от трудните неща, да успееш да намериш време за всичко. Точно заради това и се движим с baby steps. Много е страшно да напуснеш сигурната си работа и да почнеш да се занимаваш изцяло с нещо, което не си сигурен, че ще успее да ти осигури стандартът на живот, който в момента водиш. На този етап не сме взели дори една стотинка от бизнеса си. Предпочитаме абсолютно всичко да се реинвестира. Аз знам и вярвам, че продуктът ни е добър, защото аз не го разглеждам само като нещо материално. Вложили сме много повече смисъл и символика в това. Може да отворите профила, за да разберете повече. Ние не се опитваме да продадем на хората просто едно бижу, а цялостно изживяване да им остане като един хубав спомен, нещо, което са направили двамата заедно, един зад друг. Определено снимането на видеа не е едно от любимите ми неща, особено с новия профил беше доста трудно това да трябва да започна целият този процес наново за новия TikTok аккаунт. Много зле, психически. Буквално нямах никаква мотивация. Бях качила клипче, доста се бях постарала за него. Отново нямаше абсолютно никаква гледаемост и аз просто си казах, не мога повече, колкото и да се старая, каквото и да правя. Просто нещата не се получават. Пробвали сме с други видове реклама, физическа реклама, създавали сме флаери, визитки, говорили сме с различни хора за колаборация и така нататък. Но, за съжаление, нещо, което най-много върви е TikTok. И същия този ден ни пише едно момиче. Тогава просто си казах, това е. В смисъл, буквално хората и обратната връзка, която те ни дават, е толкова зареждаща и мотивираща и буквално това е нещото, заради което ние продължаваме. Повечето хора не осъзнават, че буквално отделяйки 1-2 минути ни споделят за техния експириенс, когато са отворили и сложили гривните си. Страшно много ни мотивира. Всъщност това е причината на този етап да не искаме да си направим сайт. Ние реално имаме започнат сайт, но решихме да го забавим, тъй като страшно много от обратната ни връзка е и за личното отношение. И съответно, ако направим сайт, хората просто влизат в сайта, избират си модел, поръчват си този модел и няма как да имаме пряка комуникация с тях, което на нас супер много ще ни липсва, тъй като на този етап все още нямаме физически обект. Наистина за нас е много важно да изградим връзка с клиентите и последователите ни. Трябва да сте постоянни в това, което правите и в никакъв случай да не позволявате на емоциите да ви обземат
и да ви отказват. Да, наистина има моменти, в които нещата не се получават. Конфузни ситуации, проблеми, караници. Естествено, ако ви е интересно, можем да ви разкажем по-подробно. Взема молива за вежди и молива за устни, така че една секунда. Върнах се. Като цяло това клипче е доста експериментирано, защото трябваше да кача нещо и реших да го съчетая с оправянето ми. Абсолютно никакъв скрипт не съм имала за това клипче, затова може да е малко хаотично. Ако на някой му е интересно, може да седна, да си структурирам пътя, през който сме преминали, какви трудности е имало, какви ползи е имало, защото ползите са страшно много, особено от към личностно развитие. Мога да ви споделя някакви съвети, трикчета или неща, които да не правите. Не знам дали ще има някакъв интерес за второ подобно клипче, дали някой ще изгледа целият клип също така, но дори да е само един човек, пак ще си е заслужавал. Постъмнило се, което означава, че май говорих прекалено много време. Благодаря на тези, които изгледаха клипчето до край. Надявам се да ви е било интересно и ако имате някакъв въпрос или нещо, от което имате нужда да споделите, можете да ни го напишете като коментар, можете да ни пишете и на лично съобщение. И ако искате да правим още подобни видеа, също може да ни споделите. Благодаря, че гледахте и чао! Забравих да си сложа Settings Friends. Добре, сега вече чао!